И здравейте на всички, аз съм Роската 007 и днес искам да рекламирам и сервер на CS. Той е The Turn, IP-то ще е в описанието. Ако искате може да стопирате клипа и да си го припишете от тук. Има мод за книфе, кнайф или нож. Има трайл, ако не знам какво означава трайл, това където като хората ходят бързо, нали, докато скачат отзад една лента розова, червена, синя и други различни цветове. Ето го, сега е този мап на всеки 20 минути менка мапа. Ако не знаете как се пуска книфе мод, натискате U и натискате наклона черта и пишете книфе и Enter. И от тук трябва да ви изпише книфе мод. И ако искате, има сега ще ви покажа. Има ето такъв нож. Не знам какъв точно. Като сабия или там, не знам какво. Други има ето такъв някакъв. Това е моя ултра скин на USP-то. А сега да се върнем към ножовете. Има за бързина. Виждате ли? Като съм с него ходим по-бързо, като съм с пистолета ходим по-бавно. Ето. Забелязвате ли? И другия е за скачане за високо. Но аз още не съм усвоил скачането доста добре. И петото е за дефолт книфе. Това е моят скин на ножа. Според мен е доста як. На черепи. Така си върнем стария. Друго какво вика? Да. Като напишете, като натиснете U и напишете трайл без наклонена и примерно напишете green. И сега вече като хора имам такова green зад мене, зелено с черта. Може да напишете трайл 9 по 9 green и сега вече е по-различно. Не, нищо не става. Аз ще покажа. Трайл 9 по 9 gold. Вижте сега какво е по-хубаво. 12 по 12 ще ви покажа. Трайл 12 по 12 green. И сега какво по-хубаво. Така може да си упражнявате бъни хоп. Но аз съм много добър в бъни хоп. И не само си махна таблета. Бюрото. Не съм много добър в бъни хопа. Това е сервера. Как казах, ще има такова. Ще има IP в описанието. Да ми хареса в клипа. Да знаете, като влизате вече този играч, който е от терористите, той е такъв измислен като боте. Не значи, че не е истински терорист. И сервера е празен. Ако че изписва, че има терорист, но той е бот. В такъв смисъл не е терорист, не е истински играч. И това беше от мен. Аз бях Роската 007 и чао!